Моля, послушайте. Всички хора на пазара се занимават с търговия. Значи те са търговци. Някои от тях продават стоките си на едро, други на дребно. Те знаят кое им е по-изгодно. Селскостопанските работници, фермерите, по-често търгуват на едро. А продавачите на дребно. Точно така. А в България лесно ли се намира работа? Да, обикновено има много обяви и предложения. А за студенти? Ако не търсиш целодневна работа, има работа на смени или с плаващо работно време. Аз предпочитам да работя в офис на половин ден. Значи, можеш да се уредиш като секретарка. В повечето случаи искат трудов стаж. Секретарките не водят преговори и не сключват договори. Така е, но трябва добре да познават офис техниката и основните компютърни програми. Съмнявам се да не знаеш какво е факс, ксерокс, принтер, скенер или кафемашина. Знам, разбира се. А ти работиш ли? Да, дори сега не съм в отпуска. Ти работиш на морето? Къде? Аз работя в сферата на обслужването. И какви услуги предлагаш? Почистване, доставка, развлечения? Обществено хранене. И какви по-точно? Аз съм барман в едно уютно кафене на крайбрежието. Не ти ли е неприятно да работиш през лятото? Напротив, почиваш и получаваш заплата. Доходно е. И колко изкарваш на месец? Тайна. Щом казваш?